Преди обед продължава. Наскоро холивудската звезда Сандра Бълък обяви, че се чувства виновна, че не е достатъчно добра майка, защото се разкъсва между професионалните ангажименти и любовта към 3-годишния си син. Тя не е единствената знаменитост, признала родителските си притеснения. В Европа и по света жените говорят свободно за това колко трудно е понякога да отговорят на високите очаквания към тях като майки и за трудния път, който извървява една жена непосредствено след раждането на детето си. За след родилната си депресия са споделяли актрисите Гуинет Палтроу, Брук Шилдс и много други. На нас нали се наложи да напускаме пределите на България, за да открием героинята на следващото ни видео. Никол Йорданова на 2 пъти преминава през тежкото изпитание на следродилната депресия. Ето какво сподели тя пред екипа на Преди обед, а след това ще продължим по темата с гостите ни в студиото. Едно от най-щастливите събития в живота на една жена, а именно раждането, често може да бъде съпътствано с така наречената следродилна депресия, която е в резултат на физическа или психическа преумора. Такъв е и случаят на Никол Йорданова, която минава през това след ражданията и на двете си деца. Следродилната депресия може би се усеща, когато се прибереш вкъщи. Вече няма кой да ти помага, акушерите ги няма, лекарите ги няма, няма на кой да разчиташ, че каквото и да стане, има кой да ти помогне. Прибереш ли се вкъщи, бебето разчита да живее от тебе. 24 часа ти трябва да си... Постоянно да го гледаш това дете. Дето се вика, ти не можеш да си позволиш и да заспиш 1 час на спокойствие. Моята следродилна депресия с първото детенце беше изнервеност. Така подвиквах по съпруга и просто притеснения. Дали ще се справя, дали ще чуя бебето нощес като плаче. И в течение на времето просто в един момент излях си сълзите, излях си депресията. Може би 4-5 дни продължи и всичко се потуши и премина. С второто детенце бях точно на другия полюс. Там се прибрах вкъщи, чакаше ме 2-годишното ми детенце и не знаех кое да направя. Да сготвя, да преоблека, да оправя малкото, да нахраня, да оправя голямото, с таткото ли да се видя. Просто не знаех наистина къде се намирам. За мене бебето или скрепява семейството, или го разваля в един момент. Има родители, които не преживяват рева, нервността на майките, нервността на бебетата и наистина в такива случаи се стига до по-тежките, неприятни за всички моменти, разводи и раздели. В следващия момент едно бебе скрепява семействата и въпреки, че плаче, точно това е нещо, което ги скрепява. При мен лично, може би, беше и двата варианта. Имаше периоди, в които наистина бяхме на много обтегнати отношения с съпруга ми. Имаше моменти, в които бяхме страшно добри отношения. Общо взето трябва просто компромиси. За да бъдете в хармония със себе си и със своето новородено дете, Никол ви съветва няколко неща. Детето позволява да бъде гледано по негов собствен начин. А майките, според мен, трябва да се изливат цялото напрежение, било на приятелки, било да се обаждат, при близки, да говорят. Просто да говорят за случващото се, за плача, за пъпчетата, за къпането, за абсолютно всичко нещо трябва да се говори. Има ли начин да бъде избегната следродилната депресия и какви са начините да се пребориш с нея? Ще разберем сега от психолога Ирина Драголова и нашия фитнес инструктор Лили Стефанова, която преминава през следродилна депресия, след като става за първи път майка. Здравейте! Здравейте! Най-напред кажи ни, всички ли жени минават през следродилна депресия? Значи до 20-22-3% според изследванията, т.е. всяка 5-та жена се предполага, че минава през тази депресия. Но трябва да се разграничи следродилната депресия от едни други 2 състояния. Кои са те? Първото е следродилната тъга, или матернити блуз, или бейби блуз. Тя започва още след първия ден. И там хормоните са доста разшавани. И обикновено 50% от жените в първия ден след раждането плачат. Така че това е едно състояние на напрежение, на тъга,
И то преминава обаче за 3-4 дни. Има 1%, мисля, че около 8% според изследвания от жените, които пък минават в другата крайност. 3 дена не спират да говорят, много са агитирани, постоянно искат да правят нещо. Така че това е следродилната тъга. Вече следродилната депресия е нещо по-различно. И възниква по-късно. И може да възникне по-късно, до 3-я месец дори. Тя и продължава по-дълго. Лили, при теб как се развиха нещата? При мен се развиха по много странен начин, защото аз до момента, в който не видях дъщеря си в кувьоза, след като я родих, аз първо не осъзнах, че съм станала майка, наистина, в истинския смисъл на думата, и се разплаках. И тогава усетих, че това невинно същество, аз съм най-близкият човек, аз трябва да го науча на всичко, да му покажа света така, както аз го знам, да мога да й дам всичко, от каквото тя има нужда. От видеото госпожата каза, че депресията при нея е настъпила след като се е прибрала в къщи. При мен стана горе-долу по същия начин. Факторите бяха няколко, тъй като вече бях откъсната от работата. Аз работех до последно. Дори имах подмятания, че най-вероятно ще рода в офиса, докато работя и така нататък. Съответно и наднорменото тегло, което колко дойде. Беше качила? Цели 24 килограма. Да, приличах на един малък тюлен. Просто си го признавам. И имах глупостта след раждането, прибирайки се в къщи, да се погледна в огледалото гола. И гледката ме срина. Тотално ме срина. Тогава бях на 22 години. Реших, че света за мен е свършил, живота ми е приключил. Как ще ме погледне мъжа ми от тук нататък? Как ще ме погледнат всички останали? И тук е момента, в който искам да благодаря изключително на моя невероятен съпруг, който беше неотлъчно през този период, и тази депресия не се е изразила в нещо не е преминала в по-тежка фаза, в никакъв случай. Да, плакала съм, да, ставала съм нощно време да слушам дали диша, дали всичко е наред, при всеки нейн плач, гърч, колика. Аз изпадах в паника, защото не можех да разбера какво й става. Не можех да й помогна. А как успя да върнеш, така да се каже, хармонията с самата себе си? За себе си как преодоля потиснатостта? Беше ми трудно, защото ежедневието ми беше изцяло свързано. Той е един кръговрат. Знаеш, имаш близнаци, знаеш за какво става въпрос. Нямах възможност в началото нито да отделям време за себе си. Бях изцяло около детето. Майка ми помагаше изключително много в този период. Говорих с други мои приятелки, общувах с тях. Стремях се да не се затварям, да не съм напълно изолирана от света и в главата да са ми само памперси, кремчета, какво ще ядеме след 3 часа, следващия месец какво трябва да започне с захранването и така нататък. Или спомена променения начин, по който изглежда една жена след като роди. Очевидно може да е доста потискащ за повечето от нас. И без да роди, си докара депресия. Така е. Да, по този начин. Искам и да поговорим малко повече за ролята на околните. Да започнем с бащата или мъжа до теб. До каква степен начинът, по който той се държи, би могъл да тласне жената към депресия? А сега ще създаваме чувство за вина в мъжете. Нека да не го правим. Не, да създадем чувство за отговорност. За отговорност, добре. Има и доказателства за това, че, например, ако има лоша връзка на родилката с майка, и това може също да доведе до депресия. В случая Лили имала тази подкрепа и това е прекрасно. Жената влиза в нова роля. Значи, раждайки едно дете, тя се свързва с мъжа на едно много по-дълбоко ниво. Но винаги, когато между една двойка се появи трети, независимо дали това е майката на мъжа, любимата свекърва, или детето, винаги има някакво триангулиране, т.е. смяна на ролите и на позициите. За мъжете е малко по-трудно да приемат ролите си на бащи. Някакси жените свикваме 9 месеца с тази мисъл, докато мъжът така, ако може да е малко по-голямшко детето, за да мога да го възприема. Естествено, цялото внимание пада върху детето и понякога и това е фактор майката да се почувства малко така отхвърлена, не в центъра на вниманието. Всички се радват на детето, а майката служи така като една малка млекоцентрала и с нейните чувства никой не се занимава. Нали? Всъщност как се чувства тя. И когато жената се почувства чисто физически отпаднала, защото това е неизбежно, тя се чувства объркана. Паметта, концентрацията
започват да изневеряват. Това са така когнитивни процеси, по които съдим, че жената е в стрес или в депресия. И обикновено и се казва "стегни се". Това е най-ужасното изречение, което може да кажете на човек, който е в такова състояние или в депресия. Какъв е правилният подход? Релаксирай. Дай да видим кое е най-важното. Нали? Емпатията, преживяването. Понякога много малко трябва на някой разбиране и подкрепа. Често ли се стига до разпадане на връзки, както спомена героинята на видеото ни Никол, заради следродилна депресия и заради конфликтите, които в този момент възникват между майката и татко? Който не е минал през това, малко трудно ще го разбере. Обикновено се казва, как други се справят, пък ти не можеш, което допълнително налива вода в вината, която е една от водещите при депресията. Аз не съм добра майка, не правя всичко достатъчно добре и така нататък. В много голяма степен интимността е повлияна. Особено ако детето е в същата стая, пък понякога и между двамата се поставя и това няма как да не повлияе на другите роли, на партньорите, на интимните. Ти искаш да добавиш нещо? Аз искам да добавя, защото това наистина е така, но при мене с съпруга ми искам да кажа, че той участваше активно от първия ден, в който Виктория стъпи на домашна територия. Участва активно в къпането до, може би, годинка и не, защото аз не бях къпала нито един път. Принцесата на тати. Нещо невероятно. Точно това отношение, да, бях качила 24 кг. Това е факт. Но това, което видях в него, в този момент, той никога не ми е казал, погледни се на какво приличаш, моля ти се, направи нещо, защото нямаше такова нещо. Той винаги ми е повтарял, не се притеснявай, сега си родила, в последствие нещата ще се нормализират. Така и 100 кг да станеш, вика, аз пак ще си те харесвам и ще те обичам. И това е тази подкрепа, която съм получила от него, ми помогна за точно този кратък период да се възстановя изключително бързо, да влезе в един ритъм, защото аз имах стабилна подкрепа от негова страна във всяко едно начинание. Той присъстваше дори в момента, когато съм кърмила дъщеря ми и се радваше на цялото това нещо и му окуражавал, да, полят гърдите по време на кърмене, това е така, но просто с него всичко мина изключително леко и хубаво. Докъде може да стигне една следродилна депресия? Ако не бъде уловена, така да се каже, значи не трябва да бъркаме подтиснатостта и тъгата или меланхолията с депресията. Често чувам хората, как се днес много съм депресиран. Днеска съм депресиран, но утре съм радостен. Една жена, която току-що е родила, как да различи в кое от състоянията е и доколко то е сериозно и примерно има нужда от помощ? Значи има емоционалните промени. Тъгата, вината, объркаността, тревожността, безпокойството и така нататък. Това са емоционални преживявания, безсилие понякога. Има соматични преживявания, главоболие, сърцебиене, изтръпване на крайниците, безсъние. Има и поведенчески прояви. Във видеото видях, викам по мъжа и след това пък отиваме и се нареваваме едно хубаво. След това пак нещо правя, което... Това сега вие го определяте като депресия или като потиснатост? Това са симптоми на депресията. И когато те продължат така повече от 10 дни, добре е да потърсим някаква помощ, специализирана помощ. Не говоря за психиатри, но говоря за психотерапия, говоря за някакви други форми. Дали това е споделянето с други майки на тези състояния. Но е добре да се потърси подкрепа и да се търси подкрепа както от близките в средата. Понякога средата, за съжаление, няма този ресурс, който ти си имала щастието да имаш. Така че е добре да се преодолее и срама или стигмата, ето тази търси помощ при психотерапевт или психиатър. И има още нещо да добавя, има едно състояние, което се нарича, което е по-страшното, ако това е думата, и това е следродилната психоза. Която как се проявява? Която се проявява вече с едни параноидни мисли, с малко в шизофрения спектър неща, има абсурдни изказвания. Например, това не е моето дете, подмениха ми го в родилния дом, то не е моето и това може да продължи доста дълго. Тогава задължително се търси медицинска помощ. Това състояние ли е причината, примерно, за казуси като един, за който аз
наскоро чух, в който майка ражда момиче, въпреки че очаквала момче и отказва да се грижи за него, все едно го няма това дете. Да. Това ли е? Да. Често депресията... Следродилна психоза. Това е следродилна психоза. Често депресията идва от това, от фрустрацията, т.е. ние очакваме нещо, пък то се случва нещо съвсем различно. И никой не може да си представи цялата тази отговорност. Тя е такава морална отговорност. Аз не мога да заспа, защото някой зависи от мен. Колко време ти отне на тебе да се измъкнеш от депресията? Ако си запомнила. Значи точно като срок не мога да кажа, Не, приблизително. Може би месец, докато се канализират нещата, докато си влезе в ритъм, докато осъзнае на мен какво ми се случва и изобщо от тук нататък. Колко дълго иначе може да продължи след родилната депресия и би ли могла тя да има някакви трайни последствия за връзката между майката и детето? Да. Между 6 до 12 месеца може да продължи една следродилна депресия. Попадна ми едно изследване, според което децата на майки, които са били с продължителна следродилна депресия, тъй като там малко се бонда между майка и дете не се случва. Да, връзката се къса. По някакъв начин имат по-слаба мотивация за учене. Това звучи стряскащо. Не трябва да се плашим. Ако изпълня депресия, да си мисля, сега моето дете няма да бъде отличник. Да, може би за да не стряскаме хората, да. По-продължително. При една адекватна помощ, мисля, че много бързо може да учим. Имате ли наблюдение каква част от жените търсят помощ? Все повече. От специалист? Все повече. Аз много се радвам и съм обнадеждена за тази култура в България. Ще кажа, че поне в моя кабинет започнаха и страшно много мъже да идват. Така че това е много добре. Или на консултацията на училището за родители, когато съм правила такова, са идвали винаги по двама. И това беше едно от изискванията, всъщност, да работим. Така че жените има и тази култура вече да търсим помощ, когато имаме някакъв проблем. И за финал, можеш ли да го предотвратиш? Когато се отнася за биохимия на мозъка, там не мога да... Ако няма как нещо да направя, но мога да го улекотя. Тоест, ако ми се случи, аз да знам какво мога да направя. Да, едното е биохимия на мозъка, серотонин, ендорфини и така нататък. Но другото е вече в моите ръце и в моя отговорност. И това означава да поемам отговорност за това дали искаме за живота си, дали искаме да живеем по-щастливо или не. Благодаря ви. Лили, на теб ти благодаря. Очакваме теб в понеделник с поредната порция съвети за добрата ни форма. На теб по никакъв начин не ти личи, че някога въобще си имала проблеми с килограми.